Време вече и Кубрат Пулев да се отправи към ринга. Виждате българското знаме. Хаген Дьоринг отзаде, човека, който откри Кубрат Пулев за професионалистите. Джоуи Ейбъл, леда от Миннесота, с 29 победи, 28 от тях с нокаут и 6 загуби. На 32 години американеца, Навор на Кобрата, дебютира при професионалистите през 2005-та. Започна с серия от 10 мача без поражение, а в 11-те си двубой беше отказан от Аарон Лайънс, малко по-натам в своята кариера. Джоуи Ейбъл взе реванш от Лайънс. Има 12 победи с нокаут в първия рунд. Джоуи Ейбъл от, забележете, 35 изиграни матча. Общо взето всеки трети матч на Джоуи Ейбъл приключва още в първия рунд с нокаут за него. През 2009-та игра матч за титлата на Миннесота срещу Рафаел Бътлър. Ейбъл нокаутира Бътлър още в първия рунд, а на ринга настана масов бой. След това срещата беше обявена за невалидна. 2 години по-късно Ейбъл се боксира с Крис Ареола, но беше нокаутиран още в първата част. Миналата година американецът срещна коравия Фресо Квендо, но беше отказан в 9-я рунд. Срещата беше за латино титлата на Световната бокса асоциация. През тази година леда от Миннесота направи само един матч. Победи Мауренцо Смит. Доста надъхан изглежда Джоуи Ейбъл. Той осъзнава напълно, че това е неговият голям шанс. Ето още български знамена в залата. В ролята на аутсайдер ще бъде Джоуи Ейбъл. Букмейкерите му даваха коефициент за победа от 10 срещу 1.05 за Кобрата. Марто, аутсайдерите имат ли по някакъв начин психологическо предимство при подобни ситуации, от гледна точка на това, че няма тези очаквания към тях? По принцип, доколкото знаем всичките, че Ейбъл една седмица преди това разбира за този матч, така че той идва освободен психически и каквото и да стане, не го вълнува. Той е готов и да загуби, готов и да спечели. Както ти загадна, Кобрата рискува страшно много. Той е номер едно в ранглиста на Международната боксова федерация и е официален претендент за титлата на Владимир Кличко. Не дай си Боже, ако се случи нещо неприятно в тази среща, Кобрата ще загуби тази своя позиция. ACDC, музиката, която е избрал Кубрат Пулев, за да се отправя към ринга. Вече говори свободно немски, дава интервюта за телевизии и за немски медии. Кобрата става все по-популярен с всеки изминал ден. 18 победи от 18 матча при професионалистите, половината от тях точно 9 са с нокаут. Софианец дебютира през 2009-та. Ето е българската агитка. Тези хора винаги са подкрепали Кобрата и той им се отплаща подобаващо. Нека да стискаме палци тази вечер за човека, който представя България, Светлю. Вляво с пояса, защото е заедно с Кубрат. Малко по-назад е и Теревел Пулев. Не знам за вас, но на мен ми става много приятно, когато видя подобни хора в залата, Марто. Значи, това беше, преди малко коментирахме, че това е страхотна реклама за България. Независимо дали е доктор, дали е елтехник, дали е музикант, дали е спортист. Страхотна реклама е това. И това кара малките да подражават. Ай, дава на всички нас българите така необходимото ни самочувствие в тази държава, която може доста по-добре да се развива, ако политиците си вършат по-добре работата. 12 рунда ще бъде тази среща. Рефер на матча ще бъде американец Чарли Фич, който е роден в Бруклин.
Овъканти европейския пояс, Кобрат Полев, за да се концентрира върху атаката на световната титула в момента. Европейската титула е вакантна. Ето ги и съдиите. Ричард Грин от Штатите, Андре Паскиер от Франция и Тони Тибери от Люксембург. Ето Чарли Фич. Много опитен рефер. Und das sind sie, die Details zu den beiden Boxern. Introducing the fighter in the red corner. Joey Abel, гордостта на Миннесота. Станахме свидетели преди няколко седмици една друга изненада в тежка категория. Денис Буйцов записа първо поражение в своята кариера. Той също рискуваше много в матч с Алекс Леапай. Беше надвид тогава Денис Буйцов. Значи, по принцип, за мен това не е много професионално отношение в последните моменти да се променят противници, но явно такива са времената вече. Преди се знаеше месеци напред кои ще са противниците и кой ще е матч. На Кобрат. И за това и на Кобрат, и на Бойцов, и като става такива промени и се получават и грешки. Доста съперници на Кобрат Полев бяха сменени през тази година. Томаш Адамек беше един от вариантите за съперните на Кобрата. Той се отказа. Тайсън Фюри също. Трябваше да се боксира с Андрей Павел, първо Кобрат Полев, след това с Шърман Уилямс Танка, но и двамата отпаднаха последователно. В крайна сметка Хаген Дьорник успява да намери съперник в лицето на Джоуи Ейбел. Много добре е прият българина, не само от неговица народници в залата, но и от немците. Колко е важно, Марто, да имаш подобна подкрепа в самата зала по време на матча? Оказва ли някакво влияние, когато чуеш българска реч, когато си чуеш името? Разбира се, че оказва голямо влияние, но по мое време нямаше толкова българи в Европа и ние винаги бяхме сами. Да, действително, 90-те години. Да, така беше. Чухте на бързо инструкциите на рефера Чарли Фич. От тук насетне, след като удари гонга, думата ще имат Кобрат Полев и Джоуи Ейбел. Последен матч за годината на Кобрат Полев. Негов втори за 2013 година. Ото Рамин дава последните си наставления. Начало на матча. Българи юнаци. Викат феновете. С обратен гард е Джоуи Ейбел. Кобрат спомена, че това би могло да създаде някакви затруднения. Двамата са сравнително равни на ръст. По 194 см ляво круше пласира американеца. Като тегло, малко по-тежък беше кобрата на Кантара. 115 кг и 100 грама, също 112,7 за Джоуи Ейбел. Притежава мощи в двете си ръце американеца. Не се получи левия прав на Джоуи Ейбел. Водещата лява ръка на Кобрат Полев винаги е било неговото много силно оръжие. Плавния матч с Александър Димитренко и левите прави, които пречупиха украинеца. Двубоя за европейския титул през миналата година. Опасно ляво круше на Джоуи Ейбел. Прекрасно изпълнение на Кобрата. Много е спокоен американеца. Също вложи и за Кобрат. Добре блокира с дясната си ръкавица Кобрат Полев. Може би ще използва българи на първия рунд, за да разучи съперника начина, по който той се движи и атакува. Вече има лек белек по лицето на Джоуи Ейбел от левите прави на Кобрата. Опитва да вкарва мощните си крушета Джоуи Ейбел. Добре се защитава българина.
Не се получи лявото круше на американеца. Минутка до края на първата част. Не се получи лявото круше. Марто, нормално поведение ли е това на Кобра, така да изчаква? Че прекалено спокоен е. Трябва малко да дигне лявата ръка, защото, както казахме, лейбъл, предната ръка, дясната му е убийствена. Компенсира с повече движение Кобрата. Опитва се с краката да прави крачка две назад, за да избегне атаките на Джоуи Ейбел. Ето и сега получи се същия ефект. Не стигнаха ударите на леда от Минесота до целта. Малко време остава до края на първия рунд. Равностойна част. По-активен беше определен Джоуи Ейбел. Чухте гонга. Кратка реклама. Citroen DS3. Търсите най-добрата оферта. Потърсете в Citroen. Citroen Creative Technology. Оторами се кара на Кобрат Пулев. Може би иска точно това, за което ти спомена, Марто, да бъде малко по-активен българина. Не концентриран, просто играе отпуснато, подценява ситуацията и притеснява предната ръка на лева, дясната. Сега може би ще видим промяна в играта на българина. Артур Абрахам заедно с Ули Вегнер гледат от първите редици до съпругата на Вилфред Зауерланд. Време за втората част. Артур Абрахам ще играе трети матч с Робърт Штиглис, двубой за световната титла през следващата година. А на ринга Кобрата ще промени ли нещо в сравнение с първия рунд. И друг път е ставал въпрос, че българина предпочита да изчаква първите една-две части, за да напипа начина, по който атакуват неговите съперници. Добър ляв прав на българина. По принцип, Кобрат тактически израсло много, води правилно боя, не само този, абсолютно всички. Изчаква момента, но по принцип това, което говорихме за атракцията, да може да решава матчовете, да, както каза тренера му Ото Рамин, да гази противниците, да ги превъзхожда максимално. Получи преди мъжко тежък удар българина. Сега отново Ейвел се опитва да вкара някой от своите крушета. Готвеше се с спарник партньори, с прав гард българина. Сега също него има боксер с обратен гард. Пробва да вкара ляв прав Джоуи Ейбел. От друга страна пък предишният съперник на Кобрата, Тони Томпсън, също беше с обратен гард. И това Томпсън е боксер от много по-висока класа в сравнение с Джоуи Ейбел. Минута и 15. Значи по принцип гарда за един 32 годишен боксер вече, който е номер едно в ранглиста, няма голямо значение. Малко по-смечко действа в този рунд Кобрат Пулев, но все още не иска да рискува. Не се получи десния прав на Джоуи Ейбел. Има едно единствено силно оръжие, Джоуи Ейбел, и това е неговия тежък удар. Тръгна за ляво круше българина. Чувам Тервел в залата, който му казва да финтира, да си фърли ударите Ейбел, да увисне, и тогава Кобра да го контратакува. Ето, точно за това говорим, на контра или финтира с дясната и веднага ляво круше.
Размениха по едно круше двамата преди това. Кобрата имаше някои точни попадения. Добра работа на Българина в последните секунди. Тръгва да се бори Джоу и Ейбел. Край на втория рунд. Марто, става интересен матч като че ли. Много... Въобще не съм го подценил американеца, смисъл. Ясно е, че за една седмица няма да е на върху спортна форма, но е много опасен и коварен противник. Може да създаде много големи проблеми. Още едно доказателство, че в тежка категория вече няма изявени фаворити. Всичко може да се случи. Ото Рами подсказва на Кобрат да си държи ръкавиците високо горе. А Теревел казва, удари го, когато най-малкото го очаква. Контрирай го. Рамин иска отново да почва с леви прави Кобрат Пулев. Ето ги силните моменти на Българина. Точно към края на рунда. Реши да влезне в клинч Джоу и Ейбел. Много добра работа върши и левия прав на Българина. Трети рунд. Много сериозна подкрепа в залата за Българина. Прекрасен ляв прав. Отлична работа на Българина. Успя да предугади с част от секундата какво иска да направи Джоу и Ейбел. Десен! Прекрасно изпорение на Българина. Започва да вкарва чисти и много тежки удари Кобрат Пулев. Опасно крушена американеца. Трябва да завърша с предната ръка. След това десен да завърша в предната ръка и за да остава в гард да не получи удар. Виждаме как все по-неприятна става раничката под дясното око на Джоу и Ейбъл. Самото око също започва да се затваря. Вършат работа левите прави на Кобрат Пулев. Пускай ги тези леви, вика Теревел Пулев в залата. Слуша го неговия брат. Добре започна този трети рунд за Кобрат Пулев. Определено доминира в него. Много търпеливо действа Българина. Не се хвърля, не рискува. Така и трябва да бъде. Говорихме вече колко е голям залогът за него в тази среща. Значи по принцип да изчакаме трети и четвъртия рунд така да почва да доминира Кобрат. И мисля, че вече от петия нататък ще му стане по-лесен матч. Но трябва да е концентрирано тук. Ниско му стои лявата ръка. Доказва, че притежава нещо на колтираш удар Джоу и Ейбъл, но виждаме как вече Кобрат с лекота успява да пробива защита на американеца. 40 секунди до гонга. Прекрасно ляво круше. Пада гарда на Джоу и Ейбъл. Не е близко до главата му, а това може да му създаде сериозни неприятности. Ляво круше. О! Има някакви претенции Джоу и Ейбъл. Ти трябва да се буксираш, не трябва да спираш. Не беше умишлен този удар зад главата. Просто се получи. Изгледаше наранен от него Джоу и Ейбъл. Дали тук някъде волята на американеца вече не започва да се пречупва. Опита ляв прав да вкара Джоу и Ейбел. Десен, пада на земята Джоу и Ейбел. Удара в тялото. Матс Келтън беше нокаутиран по този начин. Жестока болка по лицето на Джоу и Ейбел. Има късмет американеца, че всеки момент ще удари гонга за края, но да можеш да продължиш. Показва Джоу и Ейбел, че е готов да продължи срещата. Късмет за американеца. Кратка рекламна пауза, след нея се връщаме на ринга. We'll be right back.
Citroen DS3. Търсите най-добрата оферта. Потърсете в Citroen. Citroen Creative Technology. Виждате, Джоуи Ейбъл беше свален в нокдаун в края на третия рунд, а неговият треньор му казва, че трябва да започне да пласира удари и да бъде малко по-близко. Десния прав в тялото. Марто, как мислиш, ще успее да се съвземе Джоуи Ейбъл от това тежко попадение? Много здрав беше нокдауна. Мисля, че вече всичко се предрешава, вече тук матч се доиграва, защото, както казахме, една седмица да знае, да разбереш, че ще имаш матч. Не вярвам да имам моралните и физически сили да продължи нататък. Десен в главата на Джоуи Ейбъл, той изглежда наранен, още удари получи. Слушай ме, казва рефера. Играй чисто. Прекрасен ляв прав. Още един. Кубрат Пулев сега е свален. Ще има ли нокдаун? Да. Има отборяване за нокдаун. Смее се кобрата. Вижте какво показва. Си може на един крак да стои прав. Просто загуби равновесие Кубрат. Мачът ще продължи. Казва Джоуи Ейбъл, че не се е предал. Не трябва да подценява. Още един 10. Пада на земята американеца. Ще бъде ли това всичко в тази среща? Много жестока болка по лицето на Джоуи Ейбъл. Тръгва да става Джоуи Ейбъл. Ще продължи мача. Два рани стават нокдауните в полза на българина. Ще продължи ли отново да търси тялото Кубрат Пулев? Много точно попадение. Браво на българина. Малко повече от минутка до края на четвъртата част. Много, много интригуваща битка наблюдаваме. Още един десен в тялото. Намеси се рефера. Пада на земята Джоуи Ейбъл. Кобрата тръгна да нанаси още удари. Става отново американеца. И дава знак, че ще продължи. Десна главата на Джоуи Ейбъл. Той е в режим на оцеляване. Потърси клинча. Най-правилното, което може да направи в тази ситуация. Ще успее ли кобрата да довърши Джоуи Ейбъл? Ляв прав. Десен напрекът. Хубави комбинации. Получава удари Джоуи Ейбъл, но успя и да върне. Едно круше. Опасни са тези ситуации. Влезе в клинч. Американеца. Предупреждение този път за леда от Миннесота. Три нокдауна видяхме в този рунд. Беше избутан Джоуи Ейбъл. Страшно изтощен изглежда американеца. Апъркът в тялото на Джоуи Ейбъл. Много отборяване. Трети нокдаун в рамките на този рунд. Не му се ставаше много на реда от Миннесота. Матчът ще продължи. Доволен е Вилфред Зауерланд, големия шеф на компанията. Тръгна нещо да обяснява. Така наречения флаш нокдаун. Просто загуби равновесие кобрата. Марто, какво ще кажеш за този нокдаун, който направи Джоуи Ейбъл? Не, край. Този матч приключва. Матчът приключи. Без значение. Всичко свърши дали... победа с технически нокаут за Кубрат Пулев в четвъртия рунд. Отново ни донесе радост българина. Радостна е и съпругата на Вилфред Зауерланд. На пръв поглед беше лесна победа, но трябваше да мина през изпитания Кубрат Пулев, за да стигне до нея. Да, видяхме, че американецът се опита първия и втори рунд, ако може да реши нещата. Видя, че няма да се получи. И просто отпадне и физически, и морално. Кубрат напипа точния момент, атакува тялото на рани Джоуи Ейбъл. И го довърши. Скъпи приятели, сега ще направим една рекламна пауза, а след нея продължаваме с коментарното студио.